Само за няколко часа на английска земя Тръмп успя да разкритикува политиката на премиера Тереза Мей и да влезе в полемика с кмета на Лондон Садик Хан. В интервю за вестник Сън Тръмп заяви, че проектът на британския премиер да запази тесни икономически отношения с Европейския съюз след Брекзит, вероятно ще убие възможността за сключване на споразумение за свободна търговия с Съединените щати. Друго изказване, този път хвалебствено към бившия министър на външните работи Борис Джонсън, е удар по реномето на домакина Тереза Мей. Тръмп казва, че Борис Джонсън, който тази седмица подаде оставка заради водената от правителството политика за Брекзит, би бил чудесен премиер. В същото интервю американският президент не спестява критиките си към кмета на Лондон Садик Хан, който според него се справя ужасно при управлението на британската столица. Тръмп казва още, че не се чувства добре дошъл в Лондон и упреква Хан, че е позволил над площада с парламента в Лондон протестиращи да пуснат огромен балон, който представлява бебе слика на Тръмп. По-късно кмета на Лондон се защити с думите, че няма да забрани свободата на словото и правото на протест, защото някой може да бъде обиден. А протестите срещу посещението на Тръмп в страната не спират.